кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Без аргумент, писменно посочен, а само по разпореждане, е наложената забрана за влизане на председателя на Фондация Македония Виктор Стоянов на територията на югозападната ни съседка Република Северна Македония. Фондацията, припомняме, поде там най-мащабната инициатива като своя първа, а именно изпрати българска книга в Македония. Моята забрана, информацията, която съм получил от гранична полиция на Република Северна Македония, е до 31 юли. Идната година, 2023-та, и забраната продължава да важи, още не е махната, няма аргументи за нея. Единственият аргумент, който е посочен, е заповед от централно ниво. Това се касае за моята забрана. Северна Македония забранява на европейски граждани да пътуват свободно през нейна територия и да пребивават свободно според закона на нейна територия, без никакво законово основание. Не може да бъде законово основание заповед от централно ниво. С подобна заповед може да бъде разстрелян човек, може да бъде вкаран в затвора неправомерно. С подобни заповеди от централно ниво функционират държави като Северна Корея и като други недемократични държавни образования, които нямат място в Европейския съюз. В този смисъл, независимо, че нямате право да влизате там, Фондация Македония ще подкрепи ли българските сдружения по административния път, който им предстои, защото когато започне той, вероятно и пресата ще се затегне. Ами ние не сме спирали да ги подкрепяме и ще продължим да ги подкрепяме. Нашите инициативи на фондацията продължават. Дори бих казал, че откакто имам забрана, десетки други хора като мен отидоха в Северна Македония, развиваме нашата дейност. Фондация Македония с председател Виктор Стоянов е и в основата на още една кампания – да върнем костите на цар Самуил в България. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.